Санто срещу Фламенго, един класически сблъсък в първенството на Бразилия. И двата отбора участваха в различните клубни международни турнири. Фламенго победи като гост Толима за Копа Либертадорес, докато Сантос направи хикс с Депортиво Тачира за Копа Судамерикана само че. И двата отбора са горе-долу колебли в първенството на Бразилия. Интересното е, че Сантос записа 5 хикса последните си 6 двубоя за първенство. Този път аз им се доверявам. Единица на Сантос, играем го!